вече можем да започнем с настройките на артикулната номенклатура, така че да заработи WMS системата. Тук виждате на екран снимка от MobiWMS стандарт, екрана за настройка на артикули. За всеки един артикул поддържаме информация за имена на артикулите, какво следим, партида, срок на годност, серия, номер, на какъв етап го следим, дали на етап получаване, нали в целия склад, разбира се, ако е партида и срок на годност, следим при прием, изход и при местене на артикула в склада, през целия живот на артикула в склада. Ако е серия номер, голяма част от нашите клиенти правим настройка за тях да следим серийния номер само при експедиция или при прием и експедиция. От този екран виждаме и списък на баркодовете, които са за всеки един артикул и за каква опаковка служат те. Както и от този екран правим настройка за минимални и максимални количества за зареждане на пикинг зона, ако има пикинг зона, в случая нашия клиент има пикинг зона в склада. Залагаме за всеки един артикул минимални и максимални количества в пикинг зоната, така че когато количеството падне под минималното в пикинг зоната, автоматично да създадем задача за зареждане на количества в пикинг зоната, за да бъде достатъчно наличността за комисиониране на поръчките. Виждаме и екрана за контрагенти. Тази информация взехме директно от ERP, информация за това кой е контрагента, какъв е контрагента, дали е доставчик, дали е клиент, дали е склад, имена и адреси на доставки. И сега малко по-интересната част, време е да настроим складовата архитектура. Под складова архитектура разбирам следното. Нашия клиент има склад в София и в Пловдив. Затова в екрана за локации създадахме локация София, локация Пловдив. Към всяка една от локациите създадахме складове, като склад основен, склад брак, склад несъответстващи, склад върната стока. Всеки един от тези складове разделихме на зони, така че да упростим работата в склада. Тоест, пример за това е пикинг зона и оверсток. Направихме такава дефиниция на всеки един склад, за да може колегите, които работят на електрокари, да зададат, че работят в оверсток, да речем, и да получават задачи само и единствено, които да се изпълняват от оверсток местата в склада. Доколкото пък колегите, които работят с ръчните колички, за да не виждат събиране от високите места, за тях създадахме зона пикинг зона, където да могат да работят без да виждат задачите на електрокаристите. Отделно направихме зона за върната стока, зона на несъответстваща стока, за да могат да бъдат спазени добрите практики за складови и производствени процеси. Разбира се, създадахме и складовите места, с които етикирахме стилажната система. На всяко едно складово място, било то физическо или виртуално, заложихме номер и направихме така, че складовите места, които са дефинирани само за храни, да получат специфичен код, така че по време на работа с стоката, когато служителите позиционират стока в склада или местят, да им подсказваме къде е подходящо да сложат храните и съответно не храните, за да не се получава така до храни да се сложат не храни, което е в разрез с добрите складови и производствени практики и реално е наказуемо при провеждане на одит от съответните органи.